Ако подминеш, без да благодариш на Исус, ще съжаляваш. Защото Той иска да ти каже благата вест, която ще промени съдбата ти. Амин. Най-голямата изненада на 2025 година се крие в две изречения на Господ Исус. Господ Исус каза: 1. Нито Отец не съди никого, но е дал на Сина да съди всички. 2. Който ме отхвърля и не приема думите ми, има кой да го съди. Словото, което говорих, то ще го съди в последния ден. Видим, когато Господ се завърне, Той отново ще се въплъти и ще изрази истини, за да съди нашия грях, да ни очисти и направи достойни да влезем в Божието царство, да ни избави от мъката на ада. Бог казва: Христос от последните дни носи живот, носи вечния и непреходния път на истината. Тази истина е пътят, по който човек придобива живота, и е единственият път, по който човек познава Бог и получава Неговото одобрение. Искри, ако искате да научите повече, изходяща поща свържи се с нас чрез линка в биографията.